след правенето на този лайвстрим исках да направя едно клипче, което да кажа, че този лайвстрим беше много дълъг за мен, защото много се уморих. Също от търсене на 20 котки станаха на 30. Ние намерихме само 12 от тези 30 котки. Но после се появи истинската мистерия. Кой свири зад мен? Оказа се, че един мой приятел Крис. Ще го видите, знаете го, ако сте гледали лайвстрима. Както обикаляше един приятел, който той ми помага да търся котки. Добре, гледайте този лайвстрим, много е як. Препоръчвам ви да го гледате и чао!